Някой казва, че гланца много трудно се поддържа, защото после личи като се нацапа, но вкъщи сме на гланц и мога да кажа, че освен, че много лесно се цапа, изключително лесно се чисти. И затова аз го харесвам. Буквално за 15 минути мога да си изчистя всички шкафове, нали, отвън говоря, там където би имало пръсти. И то обикновено е само поддръжките, само ще кажа, и вече на долните шкафове е и там където е мивката, но като цяло не са толкова трудни за поддръжка.